Скот сте сме в какво е галерия? Галерия, център на Милано. А точно седиме на кафе Гучи. Няма спор, че добавя голяма работа. Просто това, което виждаме тук, е уникално. Скотите сме в Венеция. Тогава изпълнихме една дългогодишна мечта. Направо сме в възторг. Сега отиваме на Сан Марко и ще пиеме кафе. С Скотите сме на Контини, напаяни. Чакаме всички останали в фоайето на хотела, за да отидем и да се качим на Бурдж Халифа на 120 кой етаж? 4. На 124 етаж. Ей, миш-миш! Толкова обикаляме, накрая намерихме най-хубавото място на Бодензе. Скъпите сме на състезание номер 0 в света на зимните спортове Кицбуел Ханека Андренен. Улина е стария град на главния посвет. Стара, ма стара. Всички плажи, които посетихме в Тасос, бяха невероятни. Но този може би се брои за номер 1 или... И така, намирам се в Сент Мориц. Паркирам тук до едно Мазерати. И тръгвам на обиколка да разгледам. Само планината зад мен е, като гледам каква е ненормално красива. А те ни е цакей. Седим тук с Котото и с Ариел на кафенцето на центъра на Триесте, Италия. Гледаме залеза и просто се наслаждаваме. С Котото най-накрая се качихме на върха на планината, макар че на едно нагоре от нас има още. Все пак сме на върха на планината. Пием си кафето и се наслаждаваме на невероятна гледка. На Мраморно море. Минахме през ненормална планина и хиляди завои, за да стигнем тук. С Ники се качихме най-накрая след почти една година на Аникамбан. Тук е бъдещето, в случая брак 10 години по-късно. Това, което се вижда, тук ще бъде случая брак след 10 години, ще има... На Прясна Рибска сме, в Порто Пиколо. Много интересното, че кръчмата е английска, американска. Смешките са на Залцбург. Направихме си страхотна разходка, разгледахме, направихме много снимки. Сега сме седнали в едно уникално ресторан, че няма представя как го намерихме в стария. Ай, колегите ми, ела бъде пътен. Къде си пилен? На кой? На парадайз.